Ще видим представителката на Испания. Полина Березина. Много се извинявам за закъснението на оценките на вашите зрители. Това не е... Причината не е в нас, нито в BTV. Наистина системата, която съдиите работят в момента, е сложна, поради това, че състезанието е олимпийска квалификация. И всяка една разлика между оценките на суперия журито и на обикновената съдийска бригада се блокира, което предполага преразглеждане на оценката. Това се въведе, за да се гарантира по-голяма обективност при определянето на олимпийските квоти. Полина Березина от Испания наблюдаваме в момента. Вече последните години испанската школа става все по-силна. Испанките показват много интересни елементи и усложнени композиции. Полина с претенции за олимпийска квота. Тук не си направи услуга, да, обаче. Прекрасни амплитудни скокове. Задължителните танцови стъпки, минимум една. Хубав оценката за трудност. Музиката и предполага да има повече танцови стъпки. Много характерна ирландска национална музика. Доста чисто изпълнение на елементите. Според теб има ли влияние това, че е родена в Москва, повлияна е от Руската федерация? Знаем там колко се държи на елементите с тяло и колко силно застъпени са те в тренировъчния процес. Разбира се, че има значение. Руската школа е една от водещите в световната гимнастика и